Сянката на лисицата е фентъзи приключение, което ни потапя в богатия и мистичен свят на японската митология. Книгата разказва историята на Юмеко, младо момиче на половина човек, на половина кицуне, митична лисица. След като храмът, в който е израснал, е унищожен от демони, тя се оказва в центъра на епично пътуване, за да предаде част от свитъка на драконовата молитва на сигурно място. Юмеко е принудена да се справя сама в свят, който е бленувала, но не познава. Нейната съдба се преплита с тази на Каге Тацу, мистериозен самурай от клана на Сянката, който търси същата част от свитъка. Въпреки, че той представлява потенциална заплаха за нейната мисия, Юмеко се надява, че може да разчита на неговата помощ. Сянката на лисицата е вълнуващо начало на серия, която обещава още много приключения и развитие на героите. Книгата е изпълнена с драматични герои, магически същества и епични битки и би била истинско удоволствие за феновете на фентъзи жанра. Поставя въпроси за доверието, предателството и значението на съдбата в живота на героите.